Една от най-успешните и популярни български инди-поп банди, Джереми, в събота, уважаеми зрители, беше на главната сцена на музикалния фестивал, който се проведе в рамките на Експо 2020 в Дубай. Експото беше отложено с една година, в провеждането му са инвестирани над 7 милиарда долара. Парикато шума няма кой да ги харчи, да? А така. А според очакванията, посетителите му ще достигнат 25 милиона души. Това въпреки ограниченията, които пандемията налага. Повече за мащаба на събитието от първа ръка ще ни разкажат момчетата от Джереми. Да, момчета, много ни е приятно, че сте тук. Вие сте тримата от тези сигурни 25 милиона, които сте били вече. Тези хипотетични 25 милиона. И сега наистина, как стана? Разкажете първо, как ви поканиха вас по-точно, не ви, но вас, в Дубай, в най-голямото експо, най-скъпото, най-мащабното вие да пеете и да свирите? Явно сме заслужили. Добре, ама защо? Дошъл е момента, в който вече ни канат на такива сериозни, да, мероприятия и мащаби. Как стана това цялото чудо? Защото сега българска група не е участвала на такова събитие. Ами, извинявайте, да. Ами, не знам, сигурно наистина, както казва Ташо, вече сме заслужили да ни поканят на такъв тип форум. Получихме покана от българските организатори на Експо 2020, които са ни предложили на организаторите от Дубай. И те са решили, че сме много готини и много подходящи за един от музикалните фестивали, които ще се проведат в рамките на Експото. И така ни поканиха. И как беше на сцената там? Още какво... На едно толкова грандиозно събитие, колко грандиозна е сцената, колко хора има в публиката, как се случват нещата? Ами, много е грандиозно. Все пак говорим за Дубай, ние бяхме с такива очаквания, че наистина ще се постарали всичко да е много голямо, много впечатляващо и беше точно такова. Самото място, където се провежда експото, е огромно. Това са 5000 декара. Разположени са няколко музикални сцени. Ние свирихме на най-голямата от тях, която се казва Jubilee Stage. Наистина, ние с Джереми сме имали късмета през последните няколко години да обиколим половина Европа и да свириме на много големи фестивали, да бъдем под гражданска група на Queen и да свириме на наистина огромни сцени, но точно като тая не бяхме виждали. Те е много добре декорирана като цяло, концепцията за цялото експо е колкото се може повече мапинг да се прави. Съответно, 3D мапинг. Да, 3D мапинг и самата сцена беше конструирана по този начин. Ето в кадрите в момента се виждат част. От това беше нещо... пълно, казахте, с хора. Ами да, то е малко... Да... Толкова имаше, голямо, че е трудно. Хора, да. Може да се прецени точно количеството, но имаше много хора. Да. Просто е, там много се спазват противоепидемиологичните мерки. Та е най-трудна дума на целия свят. Какви разкажи сега. Ами всички са с маски навънка. И ход с PCR-ите си е така. Ами горе-долу Шегувам е така. Се, не, кажи наистина как се случва. Да, е така. Много е сериозно, много е сериозно. Навсякъде половината от хората, които се разхождат по улицата са с маски, а в фестивалната зона е абсолютно задължително да си с маска, независимо дали си вътре в павилион или отвън просто в свободните пространства. А за да те пусна, трябва ли да покажеш ваксината? Паспорт, трябва да имаш PCR, трябва да имаш PCR негативен в рамките на 48 или 72 часа или да имаш сертификат за вакцинация. Вие колко време изкарахте? Малко по-различно, защото все пак ние трябваше да бъдем акредитирани там и тия всичките документи всъщност удостоверяващи, че отговаряте на това изискване. Да, че изискванията са влиза в тази документация, за да мога да. И оттам... Да, на вас ви беше подготвен, да, така си кажа. Да, а колко време изкарахте на това място? Ми изкарахме общо 3 дни с пътуването. Реално 2, да кажем, в Дубай. Единия ден си работихте. Точно така. На другия ден се разхождахте с експо. Съчетахме, да, работата с удоволствието. Въпросът е, че там не мога да се разхождаш много, защото е 40 градуса. Момента. И да, и изключително висока влажност, не знам колко процента, но е много висока и реално виждаш как хората не ходят по улиците. Да, между много... в Дубай някои спирки на транспорта имат климатик в тях. Насякъде има климатик. Самите спирки. Където и в туалетната да влезеш навън, пак има климатик. Насякъде климатизирам. И разкажете вашето впечатление от това най-голямо експо, наистина, което целият свят участва, всички държави, които реално представят високотехнологични концепции, обвързани с културата и традициите на конкретната държава. Ами, според мен това беше най-впечатляващото нещо, че са успяли да съберат изключително различни представители от цял свят, които всеки със своята култура да се представи и с най-модерната технология, на която е способна. Лични впечатления? Ами, моето лично впечатление, примерно, е, че много ми хареса павилиона на Перу. Беше какво много интересно. Това те,
доста неща те прекарват през, да кажем, своеобразно пътешествие през тяхната култура и до наши дни. С изключително много 3D мапинг, много интересни технологии, през животински свят до отношенията между хората, до това какви са ценностите, религия. Минава през всичко това пътешествие и всъщност това, този павилион ме впечатли толкова много, защото ми се прииска веднага да... Отидеш? Да, да си купя билет и да отида. А как ви се стори българския щанд? И видяхте ли репликите на Панагюрското и Варненското съкровище, които ги бяха спряли на границата в един момент? Ами да, всъщност българският щанд е доста добре подреден. Наистина там присъства Панагюрското съкровище. Освен това, дизайна на самия павилион според мен е много интересен. Отново и при нас има 3D мапинг, който представя историята ни, пейзажи от родината, големи постижения, които имаме. Примерно показане Христо Ичков, Джонатан Асов, Степка Костадинова. Григор Димитров също. Григор Димитров, да. По този начин се представяме, общо взето с постиженията на държавата ни и с историята. А има ли хора? Защото четох публикации, че всъщност е семпъл щанда и не привлича особено много вниманието. Според мен реално все още не може да добием представа дали има или няма, защото те първа започва. Това експо се стои в рамките на 6 месеца и това е достатъчно дълъг период, за да може да преценим след време дали ще има хора или няма. Аз мисля, че ще има хора за в бъдеще. 100% ще привлечем внимание. Има представена и българската роза, естествено, вътре. И маслото. И виждам, че това е най-интересно на всички чужденци. И как и колегите? Имаше двама колеги от оркестър Траки, които имат фулклорен перформанс всеки ден там. Да, много готини. Аха, на самата локация. Да. Първо ще преценим дали има хора или няма. И добре, заслужаваха ли си тия 7 милиарда са изхарчени така на пръв поглед? Кажете. Сигурност, това е нещо... Като финансови експерти, заслужаваш ли си? Аз не съм виждал нещо по-впечатляващо като... мащаби, архитектура, дизайн. Някои от щандовете наистина са много-много сериозни. Една част от щандовете са така спокойни, приличат просто на стандартно експо. Обаче пък една голяма част на по-развитите държави, които имат повече възможности, са направили наистина много сериозни архитектурни решения. Примерно това, тези на Саудитска Арабия, на Русия, дори на Казахстан. Самите щандове представляват много огромни. Като казвам щандове, нали, не трябва да си представяме две бюра сложени и две столчета. Това са мини-молове. Това са сгради, доста огромни сгради, не знам по колко квадрата са. И наистина, специално на мен, примерно, руския щанд ми хареса много. Той е хиперфутуристичен, като влезеш вътре, има 15 минути програма, която върви, един огромен мозък, който се отваря, неврони, излизащи от него. И е адски впечатляващо. Да, наистина, много сериозно. И другото, което е навън, когато се разхождаш, много интересно, едни оранжеви роботчета, направени кръгли, и ти си говориш с тях насякъде. Да, имат различни функции, да. Главно децата се забавляват много с тях, но да. Е, вие не си ли поговорите с роботчета? Нямаше време за това. Все пак трябваше да правим и саундчек и да свирим. Не, просто ми любите какво е роботчето. Наистина ти казва щанда на Русия наляво, щанда на Казахстан надясно, т.е. наобратно трябваше сърцете да покажа. Или смисъл каква функция изпълнява. Женско ляво, женско надясно. Да, точно. Надясно па на 6. Аз сега ще наобратно ви показвам. Кое е ляво и кое е дясно. Добре, да, как вас, ако нали, да се върнем на вас, как ви настаниха вас? Какво беше отношението там чисто организационно, на хубаво място ли спахте? Храниха ли ви добре? Нещо подаряваха ли ви? Да си дойдем на думата за хранене. Кажете си. Очаквах бе този въпрос. Ами, настаняването беше наистина много хубаво. Това беше много приятен. Всъщност в Дубай, освен хотели и небостъргачи, има малко други сгради. Но най-впечатляващото за нас беше храната наистина през тези два дни и нещо, през които бяхме в Дубай. Това не направи най-голямо впечатление, защото Дубай се е превърнал в така мултикултурна столица на света, мога да кажа. Има страшно много различни етноси, които живеят там. Съответно, те са донесли своята култура и своята кухня и на това успяхме да се насладим. Специално аз никога не съм ял по-вкусно. Никога, и никъде. Какво ядохте? Кажете на нашите зрители. Ми, най-различни неща. Буквално на едно място в едно заведение може да имаш индийска
виетнамска, арабска кухня на едно място. Аз от това се стреснах. Сядаме на първото място, където вечеряхме, като пристигнахме. И виждаме едно огромно меню с сигурно 300 предложения. И си казах, тук няма да е вкусно със сигурност. Не мога да предложа толкова много в менюто и да се справят. Поръчваме си най-различни неща и всичко беше изключително вкусно. Аз лично ядох овнешко, което винаги съм бил с едно такова предубеждение, да, предразсъдъци за това месо, понеже никога не съм го ял вкусно. В момента, в който ме го сервираха с всички сосове, леко спайси, невероятни вкусове, експлозия и си казах, ето това е така и се прави реално. И те предлагат всякакви меса без свинско, да предполагам, нали всички знаем. Да. Може да ядеш овнешко, агнешко, всякакви рибни деликатеси и пиле, основно пиле, навсякъде предлагат пиле. Значи ти си хапнали добре, да не ви мисли. Много добре. А Буба си, кога ще го предложите най-сетне на своите фенове? Ми работим, все още завършваме го. Искаме да стане много як, да е с много високо качество, да не е просто нещо, което поредното нещо, което ще изкараме. Искаме постоянно да дигаме летвата. Да, както вие по принцип работите. Точно така. Ето сега бяхме на световното изложение, вдигаме се повече левела, излязохме от рамките на Европа като изпълнение на живо. Сега искаме да дигнем нивото и с третия студиен албум. И кога горе-долу да го очакваме, не казвам. Ами когато имаме представа, че можем да направим голямо национално турне, което да прерасне в отложеното ни европейско турне от 2020 година. Да, за да мога да си го съчетаете. Все пак да се осмисли. Но отговора кога ще излезе най-голямата, можем да кажем, добре, аз се наричам най-голямата, една от най-големите компании в света за производство на електронни игри последните 35 години, винаги на журналистическия въпрос, кога ще излезе следващата игра, те се обръщат и казват, когато е готова. А, така.